Има ли днес нови, невидими стени, които ни делят? Мисля, че стават все по-видими. Макар че, да, все още има. Аз не живея тук в Лондон, а в Манхатън. Там съвсем отчетливо усещам една огромна и абсолютно невидима стена. Стената на системата. Това е системата, която са се изградили през последните 200 години. Тоест от революцията насам. И резултатите от нея са все по-видими. Това е стената между изключително богатите и бедните. И тя става все по-висока и по-висока и по-висока. И това не е никак естествено. По-естествено би било системата да става все по-егалитарна, да има повече свобода и братство. А сега има по-малко равенство, свобода и братство, от когато и да било в историята на Съединените щати. Живее в Съединените щати и открито атакува стените на държавната политика. Улучват точно управляващите с жажда за надмощие. Онези, които рекламират и продават на обществото примирение. И това е невидимо. Те не разбират това. Те си мислят, че живеят в най-страхотната страна на света. И ако им покажеш проучване, според което са на 50-то място по здравеопазване, на 53-то в образованието, ще те гледат все едно си ненормален. Казват, не сме, ние сме първи, ние сме най-страхотната страна на света. На тях им е втълпена лъжата, че Америка е най-великата. Не, тя е най-богатата, най-влиятелната, най-агресивната, най-милитаризираната страна, най-неприятният център на гравитация за всички народи по света. Това е мястото, където с най-голямо усърдие градят тази стена между бедните и богатите. Ужасявам се, като видя това поколение. И си мисля, леле, това е новата дрога. Това е. Тези тъпи играчки, които по никакъв начин не ти помагат да общуваш пълноценно или да се извисяваш духовно. И виждаш как хората са абсолютно пристрастени. Ходят ето така, зомбирани по улиците. Редовно се самоубиват в колите си, защото докато карат си казват, трябва да напиша едно съобщение и после бум. Изведнъж стават жертви на собствената си пристрастеност към тези джунджурики. Аз виждал съм го и със собствените си очи. Млади хора седят в една и съща стая и си пишат с човека отсреща. И си казваш, леле, тия са направо за лудницата. Това не е нормално поведение. Да, но въпросът тук е как да променим всичко това. Ана, това е много осмислен въпрос. Образованието, очевидно. Но трябва да имаме добри училища с добри квалифицирани хора, които да казват, окей, като прекрачиш прага на класната стая, оставяш всичките си мобилни устройства някъде в страни. Те не бива да се допускат в класната стая. Така учителя ще може да започне да стимулира онази част от детския мозък, която иска да мисли като човек. Онази част, която иска да е съпричастна с другите, която иска да говори за човешки неща. Онази част, която иска да се изключи от контакт. Така децата ще се превърнат отново в хора. Имаме нужда от цяло едно поколение, което да обучим какво е да бъдеш човек. Thank you for everything.